Традицията, поредният празник, с който ще си спомним, че сме българи и че обичаме всичко това, което ни е направило и съхранило като народ. Празникът Пъстър трапеза се организира от Асоциацията за развитие на изкуствата и занаятите 7. И сега ще ви моля за вашите аплодисменти и за нашите домакини от политическа партия ГЕРБ. Бързам да поканя до мен човекът, който преди 6 години превърна една мечта в реалност. Човекът, който създаде националния кулинарен фестивал Пъстра трапеза и го направи това, което е днес. Пеньо Иванов, заповядайте. Шеф Пеньо Иванов. Здравейте на всички. Това, което обичам да казвам е, че ние сме там, където е традицията. А виждам, че и вие сте там, където е традицията. Затова вярвам, че днес ще имаме един хубав празник. Не на последно място, ще бъде вкусен празник. На Пъстра трапеза, не след дълго, ще може да опитате от тавичката на шеф Иванов една пилешка гозба. За тези, които не са вегетарианци, разбира се. За тези, които са вегетарианци, мога да ги поканя на професионалната кухня, където много големи шеф-готвачи ще правят кулинарни демонстрации, така че да погледнат, да опитат и да се хващат за хорото. Весел празник пожелавам и да ви е сладко! Благодаря и аз. Наистина очакват ви много интересни неща днес. Можете да разгледате нашата кулинарна изложба на традиционни ястия от региона, която е представена на Сергиите малко по-надолу. Можете да се разходите във времето с нашата чаршия на занаятите, където нашите майстори показват уменията си и сами да опитате какво можете да направите. И както каза шеф Иванов, не на последно място ще има много изненади, както от тази тавичка, която е в дясно от мен. Ще има състезания за най-сръчните и мога да кажа и най-гладните от вас. А сега, нека да започнем с едно невероятно изпълнение на Копаница и ансамбъл Хоро. Аплодисменти!
Аплодисменти за ансамбъл Хоро и шопската свита, която разтресе Красно село на Националния кулинарен фестивал Пъстра трапеза, организиран от Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите и ГЕРБ Красно село. Добре дошли отново до всички вас, които сте тук от сутринта с нас, на тези, които сега се присъединявате. Преди да продължа с програмата нататък, ще ви кажа, както споменах и сутринта, че сме ви подготвили много изненади и една от тях е надяждането с боба, приготвен с много любов от шеф Пеню Иванов. Така че ще помоля всеки един от вас, който иска да се включи в тази надпревара, за която имаме и награди, за този, който най-бързо изяде боба, да дойде при мен и да го запиша неговото име. А сега ще поканя на сцената един млад поп-изпълнител, Даниел Деянов, който ще има две изпълнения и ще ви поздрави с тях.